Днес ще опушваме студено сьомга филе. За целта запалването на барбекюто е доста по-различно от стандартното запалване за другите видове готвене. Сега, най-добрият вариант е да се прави с газова горелка или с някакъв друг тип такава запалка, която да може бързо да нажежи въглените, но в случая ние не разполагаме с такава, затова ще ви го покажа как да стане с най-подръчни средства. Това е обикновената разпалка на Big Green Egg. Оставяме я да задържи пламъка и я слагаме в средата. Като, за да може опушването да е студено, ние не трябва да зареждаме барбекюто с въглища стандартно, както се зарежда, а може би ще са ни необходими около 10 на къса, които внимателно подреждаме като къщичка около разпалката. Така. Без да се бърза. Съвсем така спокойно. Само трябва да сме се убедили, че хубаво е задържала вече пламъка, за да няма вероятност да загасне. Ей, така. Така. Ще бъде доста дебело. Подбираме ги да са сравнително еднакви по размер, да не са и много дебели. И оставаме, ето така, може да се снима пак вътре. Това е едно добро количество, може и малко съвсем ситни да посипеме тук-там. Сега целта ни е въглените да бъдат само върху чугунената решетка, за да се загрява само тя, да не се отдава никаква температура на керамиката. Няма да затваряме и купола, за да може керамиката от пламъка, който се вдига нагоре, и топлината от него също да не поема нищо в керамиката. Защото за тая рецепта, която ще ви покажа за студено пушена сьомга филе, дори температура от над 30 градуса вече започва да разтопява мазнините, а пък вече по-нагоре би тръгнало някакво готвене в сьомгата. Това е недопустимо точно за тази рецепта. Така че капака трябва да седи отворен, пламъка съвсем спокойно, топлината от него да излиза. Изчакваме сега около 5 минути, за да се разпалят хубаво въглените, и ще се видим тогава вече, когато... Така, вече сме тук след 5 минути. Може да видите вътре как въглените вече са абсолютно разпалени от разпалката, която сложихме. Чакаме ги да станат така червени. Това ни е чипса, който е накиснат предварително около половин час в топла вода. Това е всъщност продукта, който ще ни създаде пушек. Хващаме една хубава шепа и слагаме директно върху разпалените въглени, за да започнем да създаваме въпросния пушек. Така. След което, за да няма топлина пряко към продукта, разбира се, добавяме конвектора, който пази. Пушека ще излиза от тук. Аз имам и този аксесуар, слагам и него, за да може още повече да огранича всякаква топлина към рибата. Решетката, която ще ни държи рибата, е стоманената решетка. Сега в случая това е доста голямо филе. Аз съм го подрязал съм леко опашката, за да може да се събере. Хартията е с цел да се подсуши. Трябва да знаете, че винаги, ето пушека започва да излиза, винаги пушека полепва най-добре върху сух продукт.
Затова винаги, каквото и да опушвате, то трябва да бъде подсушено. Това е правило и в колбасарството. Сега вече затваряме, отстраняваме тази шапка, слагаме си шапката за температурен контрол, като притъпяваме до абсолютен минимум. Горе-долу тук толкова. Сега се преместваме, за да видим и долната клапа. Така. И тук толкова. Това е абсолютно достатъчно, за да има все пак някаква циркулация на въздух, която да не позволи на огъня да загасне, за да може постоянно да разпалва чипса и да отдава пушек. Опитвал съм се, в началото си мислех, че ако отворя долу и оттам влиза въздух, а пък затворя горе да събирам повече пушек, ще станат по-добре нещата, но въглищата ми загаснаха и пушека спря. Винаги трябва да има една циркулация на въздух. Това е системата на Big Green Egg. След малко ще покажа колко пушек събира реално. То вътре става толкова гъст, че прилича на сняг. Човек има чувството, че може на топки да го прави. Това след малко. Сега ще го изчакаме да събере. Часа е 12:10. Ще я държиме около 25 минути, което значи 1 без 20 ще извадиме вече сьомката. Междувременно аз ще ви покажа колко пушек е събрала. Сега ще покажем точно какъв ефект гониме и за да се убедите как става опушването, това, което казах преди малко, какво е количеството пушек, което то събира в купола, за да може нещата да бъдат така хубаво вкусени и защо яйцето е много подходящо и за опушвач. И студен в случая, както го правим. Тук трябва да снимаме. И леко нагоре, като ето го. Няма как да задържаме. Температурата е никаква в термометъра, вижда се. А количеството пушек е огромно. 3. Часа вече е 1 без 20 и е време да финишираме опушването на сьомгата. Отваряме да видим какво е станало. Ето я. Както видяхте, това пропуснах да покажа, няма никаква температура в барбекюто. Сега изваждането най-лесно би станало с ръце. Ето така. Пашката също. Ние сме се подготвили директно да опитаме тук на място и като малко по глупави, за да остане по-хубавото за вас, ние ще изядеме мазните части, коремите. Ето така. Тук може също да оформиме. И опашката. Искам да видите цвета вътре. Като моят любим начин за консумиране на сьомга е възможно най-елементарния. Топено сирене, още малко стегнато. Така. След което
Така. Така. Вижте каква шарка. Така. Колкото можете по-тънко. Много е важно ножа да бъде остър и да бъде за целта, за филетиране. Иначе с толкова мек продукт нещата са мъчение. Искам да погледнете. Слагаме така. Кой колкото обича. Така. Значи, две такива филии, аз съм около 100 кг. Две такива филии са ми абсолютно достатъчни, за да си започна деня пълноценно, зареден с сили и с добро настроение, което идва, разбира се, от уникалния вкус. Устата вече просто ми е пълна. Това ми приятен ден, ние оставаме да опитваме.